Здравейте! Закуската ни очаква в една прекрасна ъглова бяла кухня, която е от серия Gloss Max и е изработена от модулни шкафове. Кухнята е направена по много интересен начин, т.е. това е мечтата на всяка жена да има мивка под прозореца, докато си мие чини, да се наслаждава на прекрасната гледка. Освен това, като функционалност, имаме включена съдомиялна за вграждане, плюс фурна с 4 котлони, шкаф с 3 чекмеджета и съответно абсорбатор, който е каминен тип. Тоест всичко, от което имаме нужда, е на лице. Достатъчно обеми за съхранение и голям работен плод. Ако и вие искате бързо и с лекота да обзаведете своята кухня и визията, която виждате, ви харесва, обадете се на телефон 0885 167 389 за безплатен идеен проект и доставка на меблите до 10 дена. Прекрасен ден! До чуване!